опасна от неонацизъм. Тук е зараза. Моля всички граждани да идват с предпазни жилетки. Може и с маски, за да се спасят от лъчението на нацистските идеи. Но, граждани, запомнете, че превенцията срещу неонацизъм е единствено здравият разум. Здравият разум и хуманността. Всички сме хора. Да бъдем хора. Да бъдем хора, а не нацисти, расисти, пияци и какво да кажа друго, освен някоя обидна дума. Но не желая да използвам техния гнусен език. Внимание, внимание! Това е превантивна акция. Борисова градина не е безопасен парк. Внимание, внимание! В Борисова градина ще събират скинари и неонацисти, неофашисти. Тези хора не са просто безобидни хулигани. Тези хора са биячи. Тези хора са опасни за всеки един. Утре могат да решат, че сте евреи. Утре ще пребият някоя момиче с къдрава коса. Утре ще пребият някоя момиче с червена коса. Утре ще пребият вас или вашето дете. Никой не е застрахован. Как, моля, например, изглеждат евреите според вас? Всеки си мисли, че това е опасност само за мургалите. Само, може би, за някакви хора с различни политически виждания. Това не е така. Неонацизма е опасен за всеки един. Утре детето им може да си пострижи косата, защото е видял някъде някой плакат, така както на неонацистите не им харесва и ще бъде, може би, осъкатено с чупен врат, както беше моя съученичка още преди 10 години, само защото беше с къса коса. Неонацистите от около 10 години развиват своята пропаганда, но това вече ние няма да го търпим, защото премина всякаква граница.